Спортът е прекрасно нещо. Движете се, бъдете активни, не седете в къщи. Аз съм Стиляна Николова. Спортът ме е научил на ужасно много, на дисциплина, на характер, на трудолюбие. Призовавам ви и вие да се движите всеки ден, защото това е много здравословно и много приятно. Спортувайте всеки ден, защото не само вие за здраве, а и също така ще се запознаете с много хора, много приятелства и просто това е наистина нещо на приятелство.